Сега, както винаги, ще направим нещо лудо, като не това нещо. Сега е много тихо. Трябва да намокрим накладка и там. Ще е там. Също ни сложи и тази вода, клекле. Много ще е смешно. Добре, оставам малко телефона, за да оправя това. Но гледайте видеото, гледай. Сега буквално ще я намокря. Гледай това. Пушичко ти да обачка откъде. Намокрих. Тук беше смешно, че да отворя тази вода. Shout out to this person. I don't slap him. Hey bro, shut your ass up. Помислях, че те са тук, те са и там. Добре, те са побъркани, но аз ще спирам. Чао, чао, ще се видим другия път.